Днес посетих тази гора с селени в Япония и се оказа, че са доста агресивни. Господи, прости ми, че се смях. Сега сериозно не трябва да е смешно. Тази гора се намира в град Нара. Всъщност тези елени са диви и просто живеят там. Предполагам, че се застоява, защото са доста често хранени от туристите с кракери. Интересното е, че те се поклоняват, когато ти им се поклониш. Наистина може да кажеш, че тези елени са от Япония, но трябва да си внимателен, защото са агресивни. Мен също ме нападнаха няколко различни елена и е доста неприятно, защото много гадно хапят. Но всъщност женските, като тези, са доста чил. Място, където са тези диви елени, изглежда изключително магично с тази цялата архитектура и просто е наистина уникално и изключително приятна атмосфера. Япония със сигурност ми остава една от най-любимите държави и дори създадох цял пътеводител как да организирате пътуването си напълно сами и разбира се изгодно. Скоро е сезона на сакурата и затова реших да пусна 30% отстъпка с код SAKURA. Може да намерите линка в биото.